Специален агент Джак Крауфорд ръководи отдела, свързан с поведенческата наука. 8 момичета са отвлечени от 8 различни кампуса в Миннесота, всички през последния ден. Мога ли да наема въображението ти? Уил Греъм се изправя срещу огромните си страхове. Всичките идват от въображението му. Правиш ходове, които не можеш да обясниш. Не, обяснението е в доказателствата. Доктор Лектър, имам нужда от помощта ви за психологичния профил. Какво видя? Беше халюцинация. Все още си шокиран от асоциациите си, ужасен от сънищата си. Върху кой профил работиш? Върху кой профил работи той? Какво търсим? Нещо специфично. Агент, Крауфорд ми каза, че имате нюх за чудовищата. Знае, че ще бъде заловен. Парче метал е всичко, с което разполагаме. Трябва да опознае този канибал. Мисля, че мога да помогна на добрия Уил да види лицето му. Върна я там, където я намери. Искала да оправи нещата, доколкото е възможно, въпреки че вече я е убил. Това е извинение. Бяхте изключително груба, госпожо Ланц. Какво да направим по въпроса? По-трудно ли е да си представиш тръпката, която изпитва убийца, след като вече самият ти си усетил? Дори Господ се чувства добре от убиването. Следващият път доведи съпругата си. Ще се радвам да вечеряме заедно. Благодаря. Не дай Боже да станем приятели. Не те намирам за толкова интересен. Ще го направиш. Гледайте хитовия сериал Ханибал само по Action Box.